Здравейте с още от деня. Започваме предаването с темите и гостите днес. Ще стигнат ли антикризисните ресурси на държавата? Към кои сектори приоритетно ще бъдат насочени средствата? Говори министърът на икономиката Лъчезар Борисов. И още. Машините за гласуване на предстоящите избори. Тяхната сигурност и ще бъдат ли доставени в срок? В студиото Веселин Тодоров, изпълнителен директор на Сиела Норма. Министърът на икономиката Лъчезар Борисов вече е в студиото. Здравейте и добре дошъл в нашето предаване. Здравейте, добър вечер на вас, на зрителите на Националната телевизия. Честит празник на всички, които празнуват днес. Наистина един прекрасен християнски празник. Йоан Кръстител е днес пророка на добрите новини, който донесе новината за Месията, така че и приятели в други религии, така че нека да бъдем оптимисти. Така е, да видим колко оптимистично е всичко в икономиката. Предстои да разберем в нашия разговор тази вечер. Броят на заразените с COVID-19 намалява. Това се отчита от статистиката и това е окуражително. Нямаме обаче още усещането, че така е с икономическата криза, през която преминаваме. Кой е най-големия проблем в момента? Изхождайки от противоепидемичните мерки, икономическите мерки, мерките през бюджета, ние трябва всички тези мерки да ги гледаме в един по-общ мащаб, под птичи поглед, в една система и всички те работеха. Защо? Защото България имаше най-либералните мерки по отношение на противоепидемични мерки по отношение на бизнеса. Оттам нататък бяха и икономическите и социалните мерки, с които считам, че ние постигнахме до някъде някакви успехи и определен оптимизъм. Защо? Защото по време на тази изключително тежка криза през изминалата година, България успя да запази един от факторите на икономически растеж на изключително високо ниво, а това е именно потреблението. Нямаше период по време на тази криза, в който потреблението да беше засегнато, а нещо повече. По време на криза потреблението в България и индивидуално, и колективно, като фактор на икономически растеж, растеше. И нещо повече, дори по време на криза, заплатите и социалната политика и всички мерки дадоха ефект и заплатите в България се повишаваха. И то не само в държавния сектор и не само при хората на първа линия. Те се повишаваха в частния сектор с близо 10%. Давате си сметка обаче, че потреблението може да се повишава и от резервите, които имат и фирмите, и гражданите, спестяванията, които имат гражданите. Нали така? Отчитате го и това? Всички тези мерки дадоха ефект точно по тази линия. Разбира се и в останалите показатели на икономическа растеж бихме могли да коментираме. Но само две министерства, Министерство на труда и социалната политика и Министерство на икономиката, за този период и то концентрирано в последните месеци, са интервенирали в българската икономика с 1 250 000 000 или даже повече от това. И извън това има допълнителни мерки, които са в централния бюджет, които бяха реализирани през 2020 на стойност 2 800 000 000 лева. Считам, че тези мерки дадоха определен ефект. Разбира се, бизнеса, хората могат да очакват повече и повече и повече, но това даде ефект на макроикономическо ниво. А пък разбира се, останалите фактори на икономически растеж също има така определени бегли сигнали, които ни дават оптимизъм. Ще говорим конкретно за мерките, но сега за нещо, което дават сигнал от страна на синдикатите и от страна на бизнеса, че всички мерки не стигат до всички бизнеси. Това е критика. По данни на Сдружението на малкия и средния бизнес от вчера, 20% от фирмите от този сектор не могат да се възстановят, не могат да възстановят спряното производство, а 75% имат на обслужвани кредити. Мислите ли и как мислите да ги обхванете през 2021 година? Всички тези проучвания ние работим заедно с работодателските организации. Аз съм казал винаги публичност, прозрачност, отговорност и синергия с бизнеса. Реално те също дават нашите консултации и техните консултации към нас. Ние се съобразяваме с тях, но това, което направихме по част от мерките, които специално се прилагат от Министерството на икономиката, направихме така, че да няма компания, която е кандидатствала и отговаря на изискванията и да не бъде докосната с тази интервенция. Тоест за процедурите, които бяха за микро и малки предприятия, процедурите за средни предприятия, ние намерихме финансовия ресурс, така че всяка една компания, която отговаря на изискванията, да бъде подпомогната. Същото се случва и в Министерството на труда и социалната политика с този голям пакет
пакет от мерки, който реализираме. Вече е факт помощта за средните предприятия, за която споменавате и вие, тези, които имат спад на оборота с 20%. Ако интересът към тази мярка се запази такъв какъвто е сега, до кога ще е валидна тя? Мерките, които разработихме и ние ще изпълняваме, продължават и през настоящата година. Това, което взехме като решение на правителствено ниво, например, ще дам пример с мярката 60/40, която се изпълнява от Министерството на труда и социалната политика. Подмогнати са над 250 000 работни места, над близо 670 милиона са инвестирани само по тази мярка в бизнеса. Тя ще продължи до септември. Мерките, които се изпълняват от Българска банка за развитие, сме дали минимален срок, който те ще бъдат прилагани до средата на годината, но разполагаме с достатъчно ресурс, така че те да се прилагат и до края на годината. Мерките, които са през фонда на фондовете, които отново гарантират заеми и отношения с търговските банки, ще бъдат изпълнявани още по-дълго и занапред. Мерките, които ние през Министерство на икономиката предвиждаме и които ще бъдат само кеш грантове през оперативна програма иновации и конкурентоспособност, мога да ви кажа, че в следващите месеци към бизнеса ще достигнат близо 500 милиона. Така че ние мислиме за абсолютно всички. Голямо изобилие обещавате сега, но вероятно има и фирми, които не могат да достигнат до тази помощ, до тази подкрепа, именно защото имат неуредени документи или не могат да представят пред управляващия орган на програмите необходимите документи. Склонни ли сте да правите компромиси, когато отчитате, че фирмата реално действа, реално работи, но не може да изпълни всички документални изисквания? Това, което провеждахме като политика в този наистина много тежък кризисен период, беше на първо място да следваме европейския принцип мисли първо за малкия, след което мислехме за останалите и направихме така и това, което вече казах. Всяка една компания, която отговаря на критериите, да е получила достъп. Разбира се, по някои от програмите, които използваме европейски средства, критериите са много тежки. Те не се определят само от България. Те зависят от европейски регламенти. И там, разбира се, трябва да се спазват тези правила, защото ние сме част от това голямо семейство, което обаче доказва, че трябва в този период да бъдем солидарни и мисля, че Европейския съюз го показва. Тоест, разбирам ви, че трудно се правят компромиси, когато парите са по европейски програми. Нека говорим за нещо конкретно. 2700 фирми поискаха субсидия за нереализиран оборот, за която се кандидатства през НАП. А кога ще стане ясно дали са одобрени средствата и кога ще бъдат получени парите? Към днешна дата мога да ви кажа, че вече компаниите са почти 3000. Ресурса към техните искания е осигурен. Към момента очакваме единствено и само нотификацията от Европейската комисия. Заявленията са налични, така че в момента, който получим нотификацията, потвърдена от Европейската комисия, започва разплащането през нашите колеги. Това наистина беше много иновативна процедура, която направихме, как да превърнем една приходна агенция в разплащателна и да създадем най-мекия подход и най-бързия подход за разплащане. Условията, които ние сами сме си поставили, че в момента, в който получим нотификацията, средствата ще стигнат до бизнеса за една седмица. Кога очаквате обаче тази нотификация? Зависи от Европейската комисия. Уверен съм, че в следващите една-две седмици това ще бъде факт. А все пак фирмите имат още срок за кандидатстване до 20 този месец. Туроператорските фирми започнаха ли вече да получават средствата, за които кандидатстват? И в каква степен ще бъде спасен този бизнес, който беше най-много, да кажем, един от най-много ударените от кризата? Дори да не съм министър на туризма, ние направихме максимума и нашата оперативна програма, моя екип работеше денонощно с екипа на вице-премьера, осигурихме едни 10 милиона за тях, които вече са тотално почти разплатени, осигурихме 30 милиона за сектора на транспорта, където има голям напредък по разплащанията. Отделно правителството взе решение специално за туризма и за подкрепа на този бранш, така че считам, че гледаме към всички. Ако говориме специално за туризма, това, което аз лично съм направил като Министерство на икономиката, по процедурата за микропредприятия, този сектор, заедно с ресторантьорството, които са един бранш, по първата процедура вече са получили 23 милиона, по втората, която са одобрени всички списъци, предстои разплащането, има още 25 милиона за тях. Тоест, мислим за всички. Колко се очаква да е икономическия спад за годината, господин Борисов? Много интересен въпрос ми задавате. И тук ще си позволя да направи така няколко връзки с глобалната икономическа среда.
Говорейки за икономическия спад, аз винаги като министър на икономиката съм казвал, че всичко, което е под или по-добро от минус 5%, за България би означало наистина успех. Считам, че към момента имаме оптимизъм по линия на няколко фактора или на няколко вектора. На първо място приходите в централния бюджет, които виждаме към края на годината, което означава, че икономиката работи. Имаме преизпълнение на бюджета, който беше приет за 2020 година, т.е. дефицита вече не е 5,2 милиарда, а е 3,6. Това са средства, които ще останат като буфер в фискалния резерв. Това на първо място. На второ място, на база на трето тримесечие на тази година, което беше така лошо, следвайки най-лошото второ тримесечие, виждаме така определен оптимизъм и по отношение на бруто капитал образуване, което са инвестициите и запасите, т.е. почваме да възстановяваме и този фактор на икономически растеж. Към октомври месец виждам така, че нашия износ на база, годишна база не спада чак толкова много и това ми дава оптимизъм да се моля спада в икономиката да доближи прогнозите на Министерство на финансите около 3%, но всичко под 5% казвам, че ще бъде успех. Вчера се появи една, пак понеже говорим доста за оптимизъм, но се появи една оптимистична цифра, съобщена от НАП. Отчитат с над 1 милиард лева повече събрани средства от осигуровки и данъци за 2020 година. Какъв индикатор е това, господин Борисов? Точно. По-голяма част от бизнеса е излязъл на светло или кризата не е засегнала чак такъв голям брой компании? Точно това цитирах. Това е кумулация от абсолютно всички фактори, но основният фактор, който допринася за това е, че икономиката продължава да работи. И затова аз казах, че има определен оптимизъм, който идва от изпълнението на бюджета. Както ви казах, наистина се оказа, че ние на база на прогнозирания бюджет за 20-та година след изменението му от Народното събрание, ние ще останем с един буфер в фискалния резерв, който ние ще можем да използваме. Извън този буфер ние имаме и буфери и в самия фискален резерв, и в самия бюджет, а пък и България се оказа, че през тази година на COVID-криза постигна няколко успеха, които не бяха така акцентирани или определени. Това е членството ни в ERM2, членството ни в Банковия съюз, които ни дадоха пък така силата да привлечем и инвестиции през тази година. И през тази година достигнахме до над 1 милиард лева сертифицирани проекти по закона за насърчаване на инвестициите, което също би стимулирало икономически растеж в следващите години и създаваме 4-5 хиляди работни места, което не е малко. Това отчитате като успех и безспорно е такъв, ако се гледат инвестициите, но новите бизнеси, новите компании, които се разкриват и новите работни места, могат ли да компенсират фалиралите бизнеси, фалиралите компании, хората, които остават без работа? Компенсират ли се, ако се сложат на везните тези два факта? Поставят един така доста тежък въпрос, защото ако някоя компания изпитва така най-тежките трудности, за нея това е 100%, ние трябва да мислиме и за тях. Мислиме за всеки един, но погледнато макроикономически считам, че новите инвестиции, новите работни места и трансформацията на икономиката биха ни допринесли, защото всяка една криза дава своите шансове ние да станем още по-силни, да се трансформираме и да се преструктурираме. И тук бих си позволил да ви разкажа една моя среща назад във времето, когато бях заместник-министър, се видях с заместник-министър от Република Корея, който каза, че дори в климатичен план те са изпитвали много трудности, имали са тежки климатични промени, бури, но те казват, винаги след това ставаме все по-силни и по-силни. Трябва да използваме този шанс ние да се трансформираме, да променим нашата икономика към нива на създаване на по-висока добавена стойност, на повече иновации и да се възползваме от този проблем. Кризата като възможност. А до къде стигна, господин Борисов, и това е последния ми въпрос, реализирането на идеята за Държавната петролна компания? Кога да очакваме първите държавни бензиностанции? Абсолютно всички документи по отношение на създаването на Държавната петролна компания са факт. Бяха приети на едно от последните заседания на Министерски съвет през изминалата година, може би на 22 декември, ако не се лъжа. От тук нататък съм възложил на моя главен секретар да проведе конкурс за избиране на
ръководство на тази компания и веднага след като бъде проведен конкурса, тя ще започне да работи. Добре, благодаря ви за участието в нашето предаване. Министър Лъчезар Борисов, ето как продължаваме. Машините за гласуване на предстоящите избори. Тяхната сигурност и ще бъдат ли доставени в срок? В студиото Веселин Тодоров, изпълнителен директор на Сиела Норма. Кой ще доставя машините за парламентарните избори, вече е известно. Изпълнителният директор на Сиела Норма Веселин Тодоров е вече в студиото. Здравейте и добре дошъл, господин Здравейте. Тодоров. Поръчахте ли вече машините или чакате да се сключи договора утре? Ами, дано не предизвикам някакви такива турбуленции. Поръчали сме ги, може би, още малко преди началото на търга, защото не може да бъдат произведени толкова много машини в такива кратки срокове. Това се случи и на предните избори, на евроизборите 19-та година. Пак бяхме подготвили машините малко преди да скликнем до договор, но такъв е живота. Всеки трябва да рискува, ако иска да печели. Тоест, рискувахте, без да сте сигурни, че ще бъде сключен с вас договор и че ще бъдете избрани. Това навежда договор... обаче е на една друга мисъл, че сте знаели, че ще бъдете предпочетани. Това, което знаем, е, че никой друг не може да изпълни договора. Дали ще бъдем избрани, все още нямаме сключен договор. Може би, даже нямаме потвърждение дали някой не е обжалвал търга и съда може би да реши, че трябва да го прекрати или да определи друг за изпълнител, така че и в момента нямаме никаква сигурност. Но условията, аз не казвам, че са лоши условията, но условията, които са по този търг, най-вече времевите условия, за които и вие ме питате, са такива, че никой друг на този свят не може да го изпълни. Като нямам предвид Сиела, имам предвид нашите холандски партньори. Все пак, вие на финалната права бяхте с Лекс БГ, които също искаха да доставят машини. Вие подбихте тяхната цена, така да кажем, но не влагам нищо лошо в тази дума подбихте. Дадохте с 1000 лева по-малко на машина. Обяснете ни колко струва една машина с ДДС, без ДДС и на каква стойност е целият договор? Ще започна пак от 2019, когато давахме машините под наем и те струваха около 2500 лева. Около 600 лева е цената за логистично обслужване, обучение, настройки на софтуер и така нататък. Т.е. тази част, която може да се нарече услуга. Останалите 1900 лева бяха за цената за найема на машината. Има някаква логика този найем. Аз тогава бях казал, че трябва да е около една втора от цената на машината, защото никой не знае дали някой друг път тази машина може да бъде дадена под найем. Но все пак найема не е бил цялата цена на машината, така че ако вземем тогавашните около 1900 лева и ги умножим по 2, трябва да са 3800, а сега е около 3100 цената, пак ако извадим 600 лева, така че цената сега е доста по-ниска от тогава. Така че нас и по-точно нашите партньори не ни удовлетворява съвсем тази сума, затова сме оферирали на максималната възможна цена в търга и да кажем, че е известен компромис в ценовите очаквания, най-вече на нашите партньори, не на Сиела. Това ли е машината, която виждаме на нашия екран тук? Това е машината от евроизборите. Да. Същата ли абсолютно ще бъде? Същата машина. С същите партньори работите и сега. Да, абсолютно същите. Разбира се, по-голямата част машините ще бъдат произведени и се произвеждат в момента в Тайван сега, но ние сме потвърдили на ЦИК и сме предупредили, че 3000 машини от 2019 също ще бъдат ползвани. Те са ползвани един единствен път, така че трудно някой може да каже, че те не са чисто нови. А те къде се съхраняват тези машини? Мисля, че в Нидерландия, ама не мога да гарантирам 100%. Основната доставка идва от Тайван. За тези 3000 мисля, че ще тръгнат от Нидерландия и затова сме обещали малко по-рано да дойдат към 10 февруари, докато другите, както пише в търга, 25 дни преди изборите. Това е между 3 март и сигурно 15 април, зависи кога са изборите. Тези съхранени, използвани веднъж и съхранявани сега машини, каква е гаранцията, че те са, как да кажем, неприкосновени, че никой не е влизал в софтуера, че никой не е променил настройки, че никой по никакъв начин не е работил неправомерно с тях?
Ми гаранцията е също както за чисто новите, защото и чисто новите и тези почти чисто нови машини след пристигането в България ще бъдат преинсталирани. Тоест, хардуера си е такъв какъвто е, но софтуера ще бъде инсталиран под надзор на ЦИК, в склада на ЦИК. Така че всичко се записва изцяло на ново, включително операционната система Linux, включително файловете на системата, която е за самите гласувания, включително и базата данни. Всичко това се записва изцяло на ново. Имаме система за много бързо мултиплициране на софтуера, така че не една по една машините, ами 100 по 100 едновременно да се записват, така че каквото и да имало върху тях, то ще бъде изтрито и ще бъде записано върху него това, което контрола на ЦИК, на Държавна агенция електронно управление, Институт по метрология, Институт по стандартизация и така нататък ще аудитират. Политици се така изказаха в посока на това, че договора, който вие ще сключите с Централната избирателна комисия, трябва да бъде огласен, да бъде прозрачен, за да се избегне всякакво съмнение за това, че може да има по някакъв начин влияние върху машинния вот. Лидерът на Да, България Христо Иванов настоя за това преди два дни. Той договор е огласен. Склонен ли сте? Той договор е огласен, договора го има човек, ако отвори профила на купувача или ако отвори ЦАИСЕОП, ще го намери. Единствено не е попълнено името на изпълнители и цената, ама тях също всички ги знаят. Така че договора, мисля, че и техническата ни оферта също са видими и ако я няма техническата оферта, ще може да я покажем, но самият договор е и в момента видим. Ние нямаме право, така пише закон за обществените поръчки, да променяме каквото и да било в договора от образеца, който е даден в търга, така че го има и всеки може да го види. Кой ще поддържа машините и имате ли авариен или, как да кажем, кризисен екип, който би могъл да ремонтира машини, ако те дадат дефект в деня на вот? Това се случи на евроизборите, макар и в неголяма бройка. Много бихме искали, но вероятно ще ни бъде забранено. Много бихме искали, така както в ония търг от 2019 беше заложено, че ако някоя машина дефектира, а няма как да не се случи с няколко машини поне, ние да може да ги подменим. Имаме такава организация, но поради мерки за сигурност не искам да коментирам. Това е право на ЦИК. В последния момент тогава ни забраниха и сега най-вероятно по същия начин ще ни бъде забранено да подменяме машини. Тоест, нашите техници могат да ремонтират машини. Примерно, ако се повреди печатащото устройство да бъде сменено, ако има някакъв проблем с захранването или с батерията да бъдат сменени, което със сигурност не е риск за подмяна на вота. Но, за съжаление, желанието ни да бъдем перфектни и да няма нито една спряла машина през изборния ден, може би няма да може да бъде изпълнено поради забраната да може да ги сменяме. Тоест, ние до събота ще можем да го правим. Но след като затворят изборните секции в събота, оттам нататък нашите техници ще могат да влязат само за да сменят някое такова периферно устройство, а не самите машини. Надявам се да не стане. Предния път бяха 9 тези машини. Общо ЦИК претендираше за повече, но честно казано, там бяха загубени флаш паметите, а не защото машините. Точно за това щях да ви питам. Понеже професор Константинов преди два дни ни припомни за флашките, които не са достигнали до информационно обслужване. Кой осигурява тези флаш памети? Кой има ангажимента да качи информацията на тях и кой ги пренася до информационно обслужване? Вие намесвате ли се в този процес? Нямаме право да ги докосваме. Може само ако председателя на секционната комисия извика нашия техник за помощ за тези неща, за които казах, той да направи някакви леки ремонтни действия, да ги наречем. Но тези флаш памети са предварително заредени в машината. Те са изцяло под контрола на секционната комисия, на нейния председател. Включително той разполага с ключовете за отключване и заключване. И след края на изборния ден се отпечатва протокола от изборите. Флаш паметите и двете се изваждат. Заедно с протокола се изпращат в РИК, където се
предоставят на представителите на информационно обслужване. Те са синхронизирани като софтуер, така че самото поставяне на флаш паметите автоматично в техните компютри автоматично ще зареди данните, няма да има нужда от никакви оператори. Тоест, това всичко става автоматично, без наша намеса, освен ако някой от секционната комисия не я загуби. Бяха просто загубени. Не казвам, че някой умишлено е направил нещо, просто ги бяха загубили за 10 машини. Знаем, че някои от членовете на секционните избирателни комисии, особено в по-малките населени места, са по-възрастни хора, които не са работили много с компютри и с техник. Как ще обучите толкова много представители на секционни комисии, защото това е ваш ангажимент, нали така? Да, да. И как ще ги обучите в условия на пандемия? Ами, за съжаление, не е лесно. Много така правилен въпрос. Имаме организация да проведем няколко, във всеки областен град по няколко обучения за всички, които желаят, и се надяваме всички членове на секционни комисии да дойдат. Разбира се, имаме предвидено и онлайн обучение, и онлайн тестове, така че по всяко време да се обучават, ще получат и хартиени материали за тези, които не обичат компютрите и работата през интернет. Единственият ни проблем е, че не може да ги принудим. Ние, разбира се, нашите техници ще ги принудим. Нашия кол-център ще бъде принуден. Те без изпити няма да минат, за да участват в изборите. Но за секционните комисии въпрос, ако ЦИК успее да го направи, но не съм сигурен, че и те ще могат. Надявам се, че от 7-8 души в една секционна комисия, ако обучим 2 или 3, перфектно, това ще е достатъчно. Ще опитаме всички, разбира се, имаме капацитет. Влияе ли ви острия политически дебат и заявките на много от политическите партии, че именно машините ще осигурят честността на вота? Чувствате ли се така, че като че ли от вас зависи? Ами, влияе ни и ни притеснява, разбира се, че едва ли не от нас зависи честността на изборите. Моето лично вярване е, че подобряването на живота на хората се случва единствено и само благодарение на технологиите. Не благодарение на политиката, не благодарение на организацията, администрацията, институциите и всякакви такива неща, които опитват да ни разказват. Ако беше така, със сигурност преди 5-6 хиляди години в Египет щяха да са го направили и щяхме да живеем перфектно. Не, технологиите са това. И в случая машините за гласуване са една съвременна и модерна технология от 21 век и тя със сигурност ще гарантира на хората честни и прозрачни избори. Да. Надяваме се наистина да се случи. Добре, много ви благодаря за този разговор в нашия ефир. Така се разделяме. Довиждане от екипа ни.